Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем криеница преди да започнем. Ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че утре съм наживо най-вероятно от 18:00, така че линк към стрима ми може да открите долу в описанието. Също така, ако искате да пазарувате от OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки там. А сега ви пожелавам приятно геране. Айде. Моля те, дай ми кола. Моля те, дай ми кола, нямам пари. Тъмън за това не ме чакате, бе. Нищо, е, няма да е кола. Само и кола няма да е. Е, пари, пак е нещо. Богато му сте. Така. Това не поправиш, бе, човек. Айде на колата. Аре, бе, човек, не може си мръдна геростикта при тази жена. Гледай го, може се заби при нея, не мога мръдна. Ръда тя грозно. Фак, кола ще е. Само и кола няма да е, мистери. Мистери, мистери, мистери. Мистери. Дрехи, дрехи. А, дрешки. Е, чакай, може да някаква мистериозна дрешка ще получи. Я да видим кого ще се пада. Ем пара да стига след друска. Ние взехме всичко гад, но остана ти да получи нещо. Дай кола, бе, е. А, между другото. Между другата. Между другото. Е, викам дискаунт. Добре, готов съм. Айде, добре. Емпорър, чакате си. Готови ли сте? До метрото съм, да. На моя кран не те удари, между другото. Да, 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 да. Така, 3, 2, 1, старт. Успех. Ама Емпорър, къде? Тук съм, бе. Търсиш ли го? Да. Изтърбуши си. Не се видяхме в зоната. Интересно, добре, айде. Здравей, приятел, какво ми гераш колата? Завиждаш ли? Така, започвам веднага да гледам за автобусни шофьори. Не, не. Е, го автобуса. Аз не съм толкова ненормален като теб. Затова и това ти е грешката. Е, бати китайца, човек! То мяза точно на мен. Бате, аз видях един, който мяше на един актьор, брат, обаче му забрех. Има инфернус. Ако проверява време, един бял инфернус се върти около... около квартала, да. Е, първо, къде си червеня? Дано го видя той инфернус! Дано го видя той инфернус! Виждам го! Спрете го! Спрете! Отидете при белия инфернус, аз го изгуби вече. Къде? Той лъжи, лъжи. Той ни лъжи така, Васил. Защо ни лъжи? Кой е то? Васили, ако това си ти спри. Спри, а пибит, кажи е. Е, като той има такава копипейстната на Jurassic Park дрешка. Добот. Не знам, има много странни автомобили обаче. Абе, каква е тази жена, бе? Мамка му е. Да, някакъв прави инциденти. Да, но не е Васил. Сигурен ли си, защото трябва да... Да, не е Васил, видях просто... Е, гати, от... Сега си се е преобрякал като автобусен шофьор, верно? Някой го е стреснал. Кара автобус. Представи си, надали. Я да видим инфернус. Кто, бе? Кто, бе? Брат, той инфернус наистина си се върти около квартала. Добре, мога ли да питам? Мога ли да питам? А, what? Човек, нещо сесията ма е бъгната, защото NPC-тата си правят каквото си искат. Така е, буквално. Миналия път знаеш какво ме гонеш и мене? Миналия път знаеш какво ме гонеш и мене? Какво? Инкасо. И ме блъскаше. Не! Стана интересно. Ай, по ще ви кажа какво е станало. Една кола, буквално... Смисъл, една цяла колона от коли... не спря на червен светофар и ме изпомпаха. А, шорта ли е? Шорта ли си? Съм... Добре, черен... Купе черен, заем. Черен заем в гангстерския квартал, зад Grove Tree. А той е шорта, бе. Релсите, влаковите, отива и скача пред вайните. Да, вайните релси. О, басе. Приключувате, приключара. Пак се връща при влаковите релси. Към... Върти се в кръг, пред вайните влаковите. А това кола ли, бе? Най. Това човек ли? Майко... Айде скачай, оп. А, заседнах. Емперор, басни ме. Къде? Емпера, помоги на шорта горе. Басни ме. Гад, монстърска.
Генерал Монстърска, какъв е Монстърска? Сменям колата. Къде си бе, Шорт? Аз не те виждам тебе. Нарежа, аз да ви казвам, защото той се върти още в тази зона. Вие буквално, ако се измъкнете оттам, ще го видите. Айде, да вижте този мяса на Волен Сидоров. Ой, ай, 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 не ви... Добре, набира се отзад. О, колега. Мърдай, мърдай, мърдай. Не, ми скликнах оръжие. Ай. Забива пак на релците. Наляво от бензиностанция. О. Няма да продължава към пожарникарска пъщня. Пате! Стигаме, ти автобуси прекаляват! Няма да коментирам! Пълно е с бусчета! Минава покрай автобус. Пред бензиностанцията червената е. Отива към Франклин. Зад Франклин е. Продължаваме напред към релсите. На релсите трамвайните. Ела бе! Ооо! Как го изпраска! Ух, това заболя! Как се връща при Франки? Браво бе, прорай си, късай го! Шнай! А! Шнай, вика! О, къде се намря? Тук е на локацията от втори сезон. Не помня какво се правиш тук. Малко. А не, Хероина. Да, Хероина, бе. Не е така за здраве. Къде изчезнахте, бе? Питмар Еври! Въртим се още около Франки. А, ето го. Идвам. 10-50 от негова страна. 69 от негова страна. О, гад мръсна. Ела, бе! Уей, комши! При Гроув Стрит. А, не, в бензиностанцията. Опитва се да ни направи да катастрофираме, но няма да стане. Айде! Майко! Това не знам как не гръмна! Добре, отиде към. Отиде зад мола, излиза пред главната за улица на синия магазин. Отива към Франклин. Отново ли е? Да, отново. Се съжалявам, няма как да ви се измърши. Кое ли по на улица? С каква класи, бе? Продължава напред, със същата като твоята. Фар! То за това не мога да се измъкна. То се... Не мога с тоя хамър, бе. Жарната. Ще бъде трудно. Към релсите, релсите, влаковите релси. Отива към трамвайните, трябва се между, на пресичането между трамвайните и влаковите. Завихме към тунела на спирката. Долу на спирката! На спирката. При ключовете сме отново, въртим се около ключовете по някаква причина. Василе! Ах! Колко време ще се върти? Абе всички винаги ме губят тук на тия ключове! Никой не те е губил на ключовете. Напротив! Всички ме губят на ключовете, винаги! Ела, а, изобщо не видях, че сте от тука. Ами, зад синия магазин е пора реакция, това не си. Извинявай. Абе, тия легнали полицай, няма ли да ми помогнат? Ай, оставам шанса да говори, че е пред мен. Завива наляво. Ей, релсите. Изправих ли. Давай, пред мен, че ти си по-бързо. При влаковите релси, трамвайните релси, извинявай, на спирката. Отиваме към спирката. Ясно. И продължаваме напред. Емпорът го няма никъде. Тук съм бе за това. Ай, ето го Емпорът, давай, засилил си се, зашили. Си знам първи, натясно завива да към, не знам аз какво. А, о, право. Отърва се от мене. И от мен също. От мене не. Ето го, тук е работа. Глухата уличка, глухата уличка, Емпорът бе. Глухата, глухата. А ти глуха бе. Ето го излиза. Другата глуха. Бегай, чиче! Не бе, не, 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 човека, бъгне. О, Василий, знаеш колко хубаво нещо направи. Видях го при пожарната, пожарната. Идвам. Къде? Здравей. Ах, ти буклук! Къде? Ми пред пожарната. Не пред пожарната. Добре, до пожарната. Е, мизерник! Емперър, виждеш ли? При пожарната сме, къде си? Ето, видяхте. Емперър на обратно. Василия, слушалките ще ми падна, човек. Искаш малко пауза да си ги намести. Не, не ме интересува. Ти си гад, не заслужаваш да живееш. Спирката. Ох, чай, че тая кола вече завива сама. Синя магазин зави. И не му мисли. Малко, колеги, обърнах се. А, не, не съм. Пред дилъра, пред Франклин, запи се като едно. Ох! Коя минута сме? Абе, чакай бе, кога бе? Абе, ей. Ето го. Не може да ги спи, колеги. При това, при пожарната отново. Болезнено е положението. Завихме зад пожарната.
Е, аз обърках пътя. Ами при пожарната, обикалите около пожарната, при гаража сме, пред гаража сме. Пожарната... Лъже! Ай! Удари ли монстъра? Не. Аз вазвам дистанция, за да не ме изшибаш, да не ме объркаш на някъде, да не те изгубя. Пред спирката, пак отиваме към пожарната. При пожарната сме точно. Като групира сам. Ей, удари се! Бегай, бегай, бегай. Газ, газ, газ. Църквата, църквата, църквата. Мамка му. Ле-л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 е-
През спирката. Колата ми е мазало. Абе, тая кола завива сама. Релсите, влаковите, отива зад Grove Street. Зад Grove Street е... Ще мине май пред, зад магазина, да, на паркинга на магазина отива. Аз искам да си смена колата, следвайте го, че тя вече завива сама. Трябва да намеря къд ваше. Ох! Ай, не, обратно. Чао, колеги! Няма чао. Къд вашите кола, защото не мога да става вече. Не знам на къде кай. А, на спирката минава. Изпрасках вече. Пусна се на автомирката. Ей, добре. Къде е, бе? Зад магазинчето се скрие. Още не виждам къд вашите кола. Ето го, а не. Пред пожарната излезе, зад пожарната е. Абе, ти си! Ето го. Моля, чакай, къде е? Ето го. Пожар, а не, че е монстъра, бе. Абе, what? Какво? Аз си зад пожарната. Ще сменя кола някъде. Ето го, видях. Къде? Май на главната улица, а не. Това си ти, what the fuck? Майко мила! Не мога да повярвам! Не, си е спинил колата. Търсете. Имам да видя под моста. Трябва да е на гла... Не под моста. А това е някакъв старец, бе, защото тичиш, бе, човек. Тя брада ти хора, бе. Пак си си ти, бе, човек. Някакъв пресича за теб, някакъв пресича за теб. Стой! Наседа, не си пеша. Не. Кража. Храста да не сме. Той в кого беше увлечен, че ни погледна? Май влезе в гаража. Вече може да ме стрелят иначе, да знаете. Добре, колега. Щеше да е полезно да го кажеш по-рано. Е, една минута е минала само, ама вие така иначе ме гонете. Всъщност имаш ли моменти, където може да слезе ме момента? Е, мене ли ме гони поли... Ама не е мен. Да, някой гони. Аз ви разчитах на вас да не го изгубите. Аз казах, че сменям колата. Ами не ги смени през 5 секунди. Не, аз не съм сменил, аз си карах сона и просто чух, че сте наблизо и викам, а сега ще го... Видях някой със сива кола, който... Не може да запомниш, че съм аз. Та полиция обаче не гони мене. И мен не ме гони. Инферус! Смеяте, взима Инферуса! Взима Инферуса! Къде? При Франклин, при Франклин! Чакай, бе! Чакай да го взема! Не! NPC-то ме... Добре, NPC-то го пусна. Къде? При Франклин! Зад Франклин ще излезе на пожарната с Инферно със супер бързо. Добре, отивам. Добре, че NPC-то блъста монстра беше ме застрелял. О, Васе. Ай. Бързи яростни, бейби. Къде е сега? Абе, той Инферно с нещо ме бързи яростни. На релсите. Пред пожарната ще излезе. Да. Пред пожарната отива. Пред пожарната е. Да. Не. Е, брат, мислих си я тръгнал от друга страна. Опа. И мен ме подбори. Малко да се позабавляваме. Изгубих го. Затай му! Къде? Зад... Не знам вече къде ти пак остава. Изгубих го. Ня, май на Grove Street тръгна. Да, май там. И се бърка. Шнай! Не съм те изгубил, Василий, видяхте на къде тръгна. Гад, мръсна малка! Да, в гаража, пред паркинга. Много си няма. Полис! И видях го. Абе, Инферноса, нещо не върви чак толкова, бе, колкото преди. Или той е някакъв друг.
сменям си класа червена. Ще излезе пред бензиностанцията. Ела бе, мамин сладък, ело! Къде, какво става? Обръща! Гадър! Там, където спреш хероинът, към Франклин, Франклин. Вече е пред него. Абе. Завива. Абе, много е бърз, бе! Инферно, сем пара, бе. Направо е пред, пред пожарна. Абе, брат, чай, че и мен ме подгоних. Абе, завива на дядя. Какво ни гонят още? Завива наляво в глухите. А! Бе, глухите бе, човек! Другите глухи излиза на релсите, май отиде на дясно. Ето го виждам го пред пожарната, влиза отзад. Не, ще излезе на релсите. Отново прави същия. Мост, а Емперор обрям. Така... Мога ли право да играе? Дай го право. При спирката на трамвая. Ай, той е зад мен! А, не бе. Отива към Франклин отново. Зови надолу. Удари го! Удари го! Пред бензиностанцията. Ай, жена, жена! Ще му оставите ли да кача? Ще му оставите ли да кача? Не. Искам да си я взема. Давай. Оле. 14 минути и 45 секунди. Пълна ти! Ти ли взе парите, бе? Еми, аз ще го убих парички за мен малко. 15 секунди, гад, мръсна. Хайде, шнай. Ами, за мое огромно съжаление, едва 15 секунди не ми достигнаха до победа на тази криница. Завъртях се накрая точно защото исках да обърна и да кача онази жена, което ми изигра лоша шега и съответно умрях. Но това няма значение, аз лично съм адски доволен от това каквото се получи, защото ми беше адски забавно през цялото време. Надявам се и на вас, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!